че ли напълно заслужено ли е тази заплаха? Благодаря, ми да. Изиграхме този двубой по най-добрия начин, тактически правилно. Накарахме съперника да греши и оттам да си правим контратаките. Чакате ли така, поне малко повече от по-рогрески ефтор, по време като че ли имаше на първото, реално не застраших, по никакъв начин баща? Естествено, Левски си е Левски, в каквото състояние да е. Ние си гледаме преди всичко нашата игра. Пак казвам, че тактически много правилно си изиграхме матча и се възползвахме от шансовете, които имахме. И си много попълнали, както си виждал отбора на Берои, както къде може да стигнете? Макар че нали сега започва първенството все пак. Да, така е. Отскоро съм в отбора на 7-8 тренировки. Лично първото ми впечатление е, че всички момчета са доста добър колектив. Но все пак важно е вътре на терена да спомагаме. Не може всички да са приятели в съблекалната. Важно е на терена какво показваме. Благодаря.